Айде, Фелише. Айде, мамо, виж сега къде е питката. Тънко, много се питката. Айде. Айде, мамо. Тя не е равна, не е кръгна. Айде, мамо, виж, вече. Тя видя тушичката долу сега. Айде, мамо, я виж тук ела тук. Знам дали ми взима самолета. Живи парата. Лъжицата! Готовачка. Да. Готвача, трохата или Еди Марицата? Трохата и лъжицата. Тя топи. Какво са, мамо? Май това ти хареса повече. Айде. Кога ще си ми дадете самолета? Даваме също. Айде, браво. Нощицата. Браво! Айде, мамо, виж. Няма. Калинче, виж, мамо, какво ще дам. Виж, мамо, какво ще дам. Имай дамкаш. Дай на мамо. Сега. Ето виж как Мария дава Айде, Айде. що е сега тук? Маш, няма да те храна, дай знам на всички. Айде, взимай. Калина. Браво. Ама не. Калина, какво се казва? Тези големи парчета, бе, вие мъже ще станете. Да. Не сте виждали всичка? Благодаря. Страшна работа. Къде ти ножицата? Ето и аз я взех. Майка ти я взе вече. Какво бе не можах да видя? Ножицата! Ай, добре. Може ли черпак, айде? Какво бе баба трябва да сложи в кучеве? Ама първо взе една троха да ни изпадна от писката. Пред краката изпадна една троха и я взе. Взима и му Първо за писка. лъжицата си. Стравница. Кога вземе трябва да опитам. Не е ясно като Андрей. Да, Кога вземе и камъче трябва да го опитам. А? и дреслива. Едно на река до теб си слива. Андрей, коя майка те възпитава тук? Я да се засрами, майка ми. Леле, с 30 години нищо. Резултат. Нулев резултат. Детето не е виновно, майката ли? Комплексно. Айде стига толкова, нали? Да. Това е. Спирам. Айде, ма. Обаче това не ще да спира, бе. Оставя. Къде ще го